Русокоса поляна, цялата обляна в слънце. На нейният фон строени сенчести силуети на дървета. В центърът на тази слънчева заря планината е разполовена. От едната страна сияние, от другата сянка. Слънцето прилича на огромен фар. Той събира всички съкровища на гората в себе си и свети на всяко създание, което е загубило пътя. Въздухът е прозрачен вуал, а в него безброй косове изпълняват песнопения. И сякаш свещена литургия се оглеждат лицата на ангели, разцъфнали като речни потоци и водопади, градини от цветя, бистра, прохладна мъдрост, благословена да се роди във време на жажда. В свещената баня, където ще поникнат нови цветове и ще се разсъмне утрото на светлината, близо до божествената природа и близо до всички, танцувайки в синхрон с нея, при обичта, която ни води в сърцето. В реалната природа, където всичко е свободно, има върховен мир, свобода от проблеми, страхове, временни неща, зависимости и привързаности. Човек е спрял да създава ограничения и има разширено, освободено, пълно, цялостно и неизмеримо, перфектно съзнание. Малки дръвчета, пораснали върху скалите, накичени с златни везани дрехи, сияят и се вълнуват от погледа на всеки минувач. Сякаш знаят, че очудените му очи се питат как по средата на тези скали, които ограждат пътя, е пораснало това бебе борче или брезичката, или мъничка акация. Любуват се на малките му ръчици, на шепътът свят, с което се е окичил, а то сякаш им отвръща. Ето, че и аз съм като възрастните. На пролет се изпълвам с красиви цветове, а на есен ще дам вкусен плод. Над главичките им шумолят одобрително листата на кестените. Техният живот намира упование в скалата. Как няма да оцелеят тези палави мълчугани? Под тях тече река от жива вода. Сърцето ми се радва и ги зова с пълни шепи да раздават обич от капките жива вода, за да може, когато мине някой странник и ги погледне, никога да не губи надежда. Златни като езеро листа, които нашепват тихо: животът е винаги победител. Когато се осъзнаеш като безграничен, неизчерпаем, всепроникващ, свободен, изпитваш радост и щастие, удоволствието на пълен мир. Безкрайната свобода не може да бъде поставена в рамки и описана. Безкрайно блаженство, цялостност и пълнота, чистота, универсалното познание прониква във всички форми, без да разделя. Очите виждат безпристрастно, умиротворяване, всички сетива са винаги радостни, всемилостива мъдрост. Зеленооката река с белите обли камъчета
запее песен. Ручеят, вливайки се в нея, подскача в сватбен танц. По брега, докъдето ти стигат очите, разцъфтели кестени. Акациите се къпят в розов вуал. Целият хълм залят с блестящи брези, мънички слънчеви храсти и борчета се катерят по склона, за да достигнат върха. Блестят като живи, сякаш се движат от слънчевата светлина. Гората, есенна кралица, облечена във всички цветове, с ръждиво червени, кафяви, оранжеви и ярко-жълти кичури. Край пътя есенна тополка разпуща руси коси и в тази дива красота строи покой. Под слънчевите арки минаваме, склонили глава. Необозрим океан от вечно зелено безсмъртие. Колко е хубаво да имаш пълно, недвойствено, цялостно съзнание, очите да са мъдри, духовната сила съхранена, покоят опазен. Няма нужда от думи, гледайки се очи в очи с природата. Думите могат само да загатнат нещата, но не могат да ги назоват, да се преклонят пред полета на свободата. Влизаме в океана на мъдростта, освещаване на безграничната чистота. Море от радост, съвършени качества, универсални отговори на съзнанието, превъзхождайки всичко дребнаво, пречиствайки всички същества, постигаме радостта. Добри и чисти очи, които гледат надълбоко, в светлината на мъдростта, намерили вратата на безграничната истина и освобождението.